И здравейте хора, аз съм Валентин Фатала и днес ще правя томба в Minecraft отново. Надявам се да ви хареса този път, значи само се фигна, значи това представлява томбата. Там няколко годинки. До тук тия годинки са за първия победител до тук. За втория победител са там ето тия. За първия победител печели един Pro 4 сет. И ето такъв Pro 4 Fire Protection и Breaking 3. Също така печели главата на Turbox BG и главата на Revenge Force BG. Печели Kid King Match, Block of Emerald, 6-9 блок емералди, такива мин на умора и 4 хейс полшинки. Втория победител печели Pro 4 сет с 2 Pro 4 сета и 4 емералд блока с тия голдинки. Също така само да има нещо. Добре, значи това печели. Втория победител печели ето това, както казах. Дойде тук тия. А втория победител печели хейс полшинките, мина умора полшинки, 9 емералд блока, Kid King Match, Revenge Force BG главата, Turbox BG глава и там Turbox и сетовете. И да давам там от втория победител, там малко, най-много 3 голи 4 за втория победител да се избере. И да, за да запишете, пишете запис, и името в игра, примерно Валентин Фатала на ник. И да, значи, да хора, това беше от мен, ако ви харесал клипа. Да, и трябва да, за да запишете, трябва да напишете, както казах, запис, името в игра. Трябва да харесате клипа и да се абонирате за мен и да, чао.